И пак нищо не правим. И пак нищо не правим, да. В случай е добре да си откачим тази тройка, че по принцип не го правим с силикона. Това не. И вече съответно е готов. Повода няма да имаме празни калварията с това или шанс ще бъде по-малък. Имаме още една хитрост, която правим, когато рибите са много мудни и много дребни риби измежду тия. Сега тук пак рибите не са сравнително едри масовите, но са хубави риби. Да, това не са дребни риби. Въпросът е, когато има дразнещи риби от порядъка на 300 грама, да речем, може да направим следното нещо. Да сложим още една малка тройка, която няма да тежи много. Но свободно ли спи? Значи тя е свободна, в случая трябва да я стопираме с един шлаух, който да забием в голямата тройка, за да спре излизането случайното на тази кука. Не можем да го покажем в случая, защото нямаме шлаух. Не сме дошли с такива подготовки. Да, в смисъл трябва да има някакъв стопор. Тази тройка било по този начин или свободна, малко грозно изглежда. Ние сме много превърженици на този монтаж. Обаче, ако видите... Но е вариант, да, ако има дребни риби, това е вариант. Тук сме готови с този монтаж. И си го оставяме. Аз ще стартирам с този силикон. Може да е за къде. С белушко. Белушкото. Тук ще го оставяме. Браво. Готов. Така, Макс, искам да ми кажеш нещо повече. Колко години ти трябваше да ги разработиш тия силикони? Специално този модел, той се нарича Freak Snoop Shad. Историята на името Snoop е дълга. Това ще е обект на друг разговор. Този модел го разработвахме с партньора ми в продължение на може би 2 години и половина да стигнем до варианта, който е в момента. Ловящ вариант, който няма да търпи повече промяна. Всичко започна много на шега от начало. Почна с едни такива самоделни проби, така от чисто любопитство да направим нещо, което го нямаше на пазара. Ние сме творци хора, цял живот се занимаваме с различни такива направи си сам неща и ги докарваме до някаква степен на професионализъм. Тук идеята беше съвсем друга в началото, но се разрасна до вариант да няма какво да искаме от този модел и имаме вече 4-ти модел, който разработваме, няма да го показваме сега. Единствено на този модел ще покажем, имаме едни шприцовани форми, които вече са в други цветове и форми. Много по-прецизни са като изработка вече. Това е от друга гледна точка. Ти не ги продаваш все още? Не, нищо не продаваме. Ако започне продажбата им, ще започне вариант, когато всичко е готово, да няма слаби места в звената. Да ти кажа, хващат се. Те силиконите хващат от самото начало. От самото начало, но да направиш един добър бизнес в България, стартираш, не е въобще лесно, Марто. Аз имам и друг бизнес, който също трудно успяваме да го работим. В България нещата се случват много трудно, за жалост. То затова много хора не работят в България, вече не живеят в България, ние сме от тия. Въпреки че риби нямаме както на другите страни, да. Ходиме за риба в чужбина на екскурзии. За това ще ни разказваш лодката. Викам да влизаме. Да влизаме. Стана бая късно. Аз имам монтаж, така че може да стартирам. Дай на мен едно силиконче. Лилавия е там, ще взимаш. Лилав съм си взел, прибрал съм си. 8 см я. Прибрал съм си. Една червена перла ще се взема с мене. Направи една червена перла ти. Ето ти една глава 12 грама. Направи ти една тройка. Направи една червена перла и не се ослушвай. Значи главите, с които работихме, са 12 грама вчера. Можехме да сложим и по-големи, но дълбочината, която ловяхме, беше около 5 метра. Така че беше абсолютно излишно да се слагат по-големи глави на тази малка дълбочина. С една дума, на такава дълбочина, дори според мен 12 грама беше тежко, но заради вятъра, който излезна, не може да се усеща добре тупването на силикона и просто беше, така да кажа, нужно да се стартира, да се работи с този начин. Аз пробвах с 8 грамови глави. Твърде леко идват. Много трудно беше при поривите на вятъра да усещаме кълванята, а рибите не искаха да има продължителна пауза долу на земята
на дъното. Ето тук ще приготвя от маничетата, аз много ги обожавам. Искам и с черен гръб. Сега ще пробваме. За мен маника е универсален силикон. Ето аз съм ти го приготвил. Маника може да ти хване както дребно, така и едро. В повече случаи дребно, да. Според мен рибите вчера предпочитаха обемна примамка. Факт. И ти го доказа. Говорим за по-голям. Дали я забелязваха по-лесно в тъмното, мрачното време или вибрациите просто бяха по-силни, имаше повече резултат. Това е абсолютен факт. Аз предлагам после като влезем да стартираме с риболова първо. Да, сега влизаме и после да покажем на зрителите малко как търсим рибите с сонара. Това е полезно много, да. Понеже в случая нещата са различни от зимния риболов. Нали, зимата съответно рибите залягат на дъното дълбочини в ями, ние търсим дълбочините с ямите, виждаме риби маркирани от сонара на самото дъно. Предполагаме, че са бели риби, котвим над тях, подаваме им примамки, евентуално ловиме бели риби, ако са бели риби. В случая нещата са коренно различни от зимния риболов. Нямаме риби на дъното или почти нямаме риби на дъното, не знаеме какви са. Белите риби ги откриваме единствено по релефа, предполагаеми такива места за тях. Горе-долу успяваме, нали, да се справим. Дай още една глава да монтираме така. Още да има готова? Да. Заповядай. И така, колеги, подготвяме се да влизаме в лодката. Стискайте палци, ние да имаме същия късмет вчера. Започваме риболова, колеги. Аз сложих един флуоресцентен силикон. Ще започнем с него. Вчера с флуоресцентното започнаха първите ни удари. Затова и днес ще започнем с същите такива цветове. И стървахи. Удари ми, стървахи. Късмет. Късмет удари ми точно пред мен. Ето го флуоресцентния цвят, за който ви казах. Аз ще започна да покажем ето силикон, който вчера след обяда имаше най-много резултати на него. То лилав силикон, Red Head, много успешен беше. Започна с него и с чупената ми въдица, докато ни донесат върховата част. Кажи как е чупен? Значи въдицата ми, аз не бях чупил въдица до момента. Не предполагах, че тази въдица мамбата може да се щупи. Ама ние се чупих много лахмашки. Чупихме си я, нали, по селската. Бях закачил долу тук под лодката и с напрягането да откача, Мартин засече и ми чукна въдицата отгоре. Самия удар я скърши на две. Иначе става въдица, валяли 8-9 кг штуки от брега, никакъв проблем няма. Мамата за мен е най-добрата въдица, най-здравата, нали, всеки си има някакви предпочитания за въдици. Мартин четеното оспорва, че е по-добро. Това е въпрос на личен избор. Може да кажем нещо за мястото, където дойдохме. Това е първото място, което сме отбелязали при първия риболов. Още долу има един път, който влиза от брега, пясъчен път, чакълест, който е нависоко. На сонара ни показва, че около него имаме прак от двете страни, около 2 метра, т.е. пътя е нависоко, като една площадка чакълеста. Или върху него, или на праговете до него имаме риби. Тук винаги имаме риби. Маркирали сме точката, дойдохме на нея с сонара. Сега ще направим по някаква проводка и после да покажем на зрителите, Марто, предлагам през следващото отиване към точката, как отиваме към самите места, как се случват нещата, това, което споменахме при откриването.
Ти с какъв силикон влизаш в момента, Мани? Влизам с 16 грамовия, моите любимите 13 см и половина, лилав Red Head. Смятам, че още в началото ще имаме резултат, с да оцелиме къде са рибите, защото Аз имах под вода, нас обаче нямаме риби. вкачих рибата. Под нас нямаме риби в момента точно. Имаме риби горе на 2 метра над дъното. Големи риби има много, с оператора може да покаже да видят. Водоема има огромни сомове. Нямаме голям успех с тях на силиконите. Имах калване. Сериозно? Да, обаче не се обоя. Знаеш, че с тия силикони ни трябват 3 проводки. Да разберем дали са тук рибите. Хубаво калване беше, не знам, ще се ободи, дали ми е отхапа опашката. Ще го изчакам малко. Понякога рибите тук повтарят и потретват калването, показаха. И вчера имахме такива 2-3 пъти празни засечки и после рибата догонваше вече явно достатъчно се раздразня и налапва стръвно силикона. Тогава имахме успешно засичане. Пак имах калване. Това е някаква много дребна риба. Има ги тук много тия дребните риби. Това понякога прави тия празни засечки. Или са риби нинджи, нали, Марта? Риби нинджи, Те риби нинджи никой не може да ги фане. Трябва ние да фанем някой. И сега се щупям връх, докато чакаме другия да дойде. Да, ама реших да влезна днес с тази въдица щупената мамба, понеже вчера тук едни колеги ни дадоха, завършихме първия филм с една спинингова пръчка. Не знам, не си спомням каква марка беше, нямам нищо по силикона проблемно. Обаче с тази спинингова пръчка аз бях като куцо магаря, тук едва фанах пак някакви риби, нали. Но с чупената мамба усещам много по-добре. И проводката, и самите калванета, така че днеска влизаме с тази щупената, докато дойде след малко другата част, новата. Имаме първа риба, хваната, клъвна на един модел силикони, който показахме в началото, то е новия силикон шприцования, отново лилав цвят. Имах 3 калванета на голям 13 см, не можах да закача риба с него. Явно са такива дребни риби. Монтажа ми беше с голяма тройка, първи номер. Беше готов монтажа, не се работи много добре. Смених куката, смених силикона. Имаме първа риба, дребна, ама сефтията си е сефтия, нали, Марто? Абсолютно, брат. Е хубава рибка, да я пуснем да стане 10 кила и да я фанем. Имаме втора риба на същия силикон лилавия. Малък фрик. Бяла риба най-вероятно. Бяла? Пак дребна. Хубава. Малко по-едра от предишната. Интересното е, че виж, Марто, не лапат стръвно като вчера. Калванията са по-вяли. Не знам, вчерашния дъжд, вчера беше лошо време след обяд. Нещо може би им повлияло, по-редки калванията имаме. Хубава риба. Ще продължавам да настоявам на този силикон. Тая риба е хапана от към главата, мога да я покажем на камерата. Как е гризал някой скоро главата, какви зъби има. Се е опитал някой да я лапа. Лошото е, че тия штуки, дето ги нападат тия бели риби, още не можем да ги хванем. Дано да имаме късмет да извадим някои от тия легендарните штуки, дето ги има в този гьол. Пускаме я, продължаваме напред. Фанахме няколко риби, обаче това, което забелязваме, е, че рибите кълват в самото начало на проводка, т.е. максимално далеч, където замятаме от лодката. Сега с помощта на ай-пилота ни, това е удобството да нямаме въже и котва, ще се преместиме, решихме по посока на замятането около 15 метра, да речем. Т.е. да прескочим евентуално
празното място и да влезнем там, където са рибите, защото имаме няколко калваета, се в тази посока ще преместим малко. Се надяваме, че резултатът ще дойде веднага. Дали смяната на риболовната позиция ще донесе желаната слука, ще видим след няколко минути. Даваме малко време да се придвижат до там, след което се връщаме и продължаваме. Черен петък в Bulls.com. Едногодишни пакети с отстъпки до 60%. Само на 18 ноември. Познавам доста взискателни хора. И такива, които искат винаги да казват кога и какво да се случи. Лично аз предпочитам да имам избор. Какво е общо между нас ли? Ценим добрите възможности. Днес ги получаваме с новия IPTV приемник Fusion от Bulls.com. Можем да избираме, записваме и отлагаме във времето любими предавания с функцията запис. С новия IPTV приемник Fusion от Bulls.com превръщаме времето пред екрана в още по-приятно изживяване. Bulls.com Fusion IPTV. Телевизия, която ти дава избор. Bulls.com. Your digital world. Убийствено интересни. Завладяващо искрени. Сурови истории или модерни приказки. Покушения или случайности. Cinema Plus, Comedy Plus, Action Plus. Това е новата киностихия. Гледайте! Гледайте новите издания на предаването През планини и морета, само по Hobby TV. Кирил Начев Джигита ще ви преведе през морета и океани, за да ви направи свидетели на екстремен и вълнуващ риболов. Вижте уникални подводни кадри с екзотични риби от Гърция, Папуа Нова Гвинея, Австралия, Перу и Сингапур. Само с Кирил Начев Джигита в предаването През планини и морета. Риболовът на хищници на язовир Гарваново продължава. До момента с лука има на прилични бели риби, но въпреки това смениха мястото с надеждата за по-добри екземпляри. И ето какво се случва тук. Имах едно калване празно, тук на ръба, където говорихме преди малко, че има риби. Клъв на мен, можах да я засеча, подавах и втори път. Ясно стана, що не съм ме заубол веднага, дребна риба. Но все пак я излагахме да я фанем. Не от много желаните риби, трябва да има всеки, да има игра. То силикон. И днеска показва, че работещ цвят. Въпреки че вчера с този модел не лових, имам малко направени от него, понеже матриците са ми малко, сега те първа ги променяме. Хубава рибка. Малко я разкървихме, ще я пуснем да се окъпе. Айде вътре! Айде! Севтак и скукос днеска. 4 празни калванета, една накрая. Ето кобат. Трябваше да... Мача е 4 на 1 ли бе? Горе-долу, да. Трябваше да се обади бат Иво, да се случат нещата. Хубава рибка. Ето. Белушката.
Айде, сифте. Имаме пак на същия ръб една риба. Видим каква ще излезне. Бяла рибка. Тая щупената мамба днеска направи мамба на положението. Обадиха ни се, че резервната ни част току-що е пристигнала на брега. Сега ще пуснем тази риба и ще отидем да вземем заветната предна част на въдицата, да стане нещата както трябва. Въпреки че тук съм щупен в момента на трети водач на тази въдица, нямам проблем с усещането. Аз тази част ще си я запазя, като ходим за по-едри риби, да лова с нея. Ще пуснем тази риба, отиваме да вземем това и се връщаме в играта. Дойдохме на любимото място. Тук вчера фанахме най-много риби в тия драки тук. И с новия връх вече. Да. Въдицата ми вече е цяла. Ще я покажем след малко. Пак на то убавия силикон. То аз не съм го смеял, между другото. И тук покрай храстите изигра една риба, която беше шаран най-вероятно. И аз си хвърлих да видим дали не е щука. И на втория твич отгоре взема. Мисля, че е щука, ама не е щука, бяла риба. Пускаме я, хвърляме веднага там, защото надяваме се, че има стадо бели риби тук. Поне така ли се иска да бъде. Пасаж стада, ако има биориби. Добре, да бъде пасаж тогава. Пускаме я, продължаваме. Започнаха да налапват по-стръмно рибите и се пораздвижиха нещата. Явно страната просто не се храниха. Или налягането нещо не им беше удачно, нещо не им беше на кеф. С напредването на деня почнаха да се случват нещата както трябва. Това е Максим. А моята по-голяма от на Максим,
Може да е 50 грама, ама е по-голяма. Айде да ги пускаме. Преди малко имах много сериозна засечка. Много сериозна засечка имах и аз, само че рибата ми се откачи и резултата е на куката. Огромен шаран е бил. Случайно фанат, разбира се, обаче му извадяме едната люспа. Ще стане много интересно, ако не беше се откачил. Ще да има интересна игра тук. Това е късмета. Риболовни страсти продължава. Хубавото е, че силикона все още е жив. Голям боец се оказа Марто този силикон. То изкара сигурно 10 риби вече. Ма е много фаща това. Много фаща. Това цвят трябва да е в масово производство. Това цвят, боец, много хубав цвят. Е, това. Как ги хапа на тази Максиме? Добре, къде са тия штуки, дето ги хапат? Ние вадиме през 10-15 риби някаква нахапана. А пък тия големите штуки явно си ядат, искат такъв силикон, като тази бяла риба да е голяма. Имаш ли такъв да фърлим? Нямам толкова голям. Такъв поплавък към водата. Това каква глава ще му трябва да го свалим долу, ако трябва да... 20 грама, 30 ще го свали, то не е проблем толкова. И голям бияч това, Голям бияч и кален войн, се оказа. Хубава риба. Следващата обещаваме да е толкова голяма, че Марта да го ядат малко повече. То пак фана. Много сериозно калване беше. Много се надявам да е хубава рибата, че нямаме днеска голяма бяла риба фаната. Тежко върви. Ама нещо, днеска само се подвеждам. Тя е штука пак. Си говорихме, че няма штуки днеска. Отиди силикончето. Не е силикончето отвънка. Колкото и да ти са, ще да калнеш. И гледай като моторница. Ама Максим много лошо само тройките и не ги откача. Е тази пущена. Силикончето виж ли къде? Разминах се. Размина ми се пак. Много добро силиконче. Нестандартен цвят, Максиме, това е. Просто им подаваш много нестандартен цвят. Че им подавам, това пък как стиска, не мога да отворя устата. Много лошо е захапала. Служи, собственика на водоема казаха на штуките тия да не се пускат. Така че трябва да я сложиш на кокана, искаш не искаш. Тя без това няма да оцелее. Ами той, като му казахме вчера, понеже са заребили, ни казаха сутринта с около 2000 сомчета, около 200-250 грамови,
европейски сом. Ние първата щука, която фанах голямата сутринта, изплюва в кепа едно от тия сомчета, едва разложено, още прясно изядено беше. И той ни каза, хванем ли щука, да му занесем да се отмъсти за изядените сомчета. Така че тя без това няма да оживее, ще му оставим армаган. Ще закачиме на кокана. Имаме тук готвени за тази цел. И тази штука ще му я пратиме да се хапне. Преместихме се тук на едно ново место, където не сме идвали. На нулата на язовира, кажи. Това е най-плитката част на водоема. Да, тук трябва да бъде хубав ръкав. Тук дойдохме да потърсиме някаква щука, евентуално. Омръзнаха ни белите риби да ги ловим за момента. Хубаво место, дълбочината е 2,5 метра обаче, което сменихме тежестите, главите много по-леки. Да надяваме, че някоя щука ще има да излъжиме. Тук днес сме фанали само 2 или 3 щуки. Може би вчера времето, което беше облачно и дъждовно, доказа твърденията, че щуката кълве при лошо време. Днеска нямаме много резултат. Белите риби се кълват. Щуки нямаме много. Питваме се да прекараме примамката максимално близо до закачките. Воденето малко по-агресивно с подскоци. Щуките обичат такива проводки по принцип. Мартин е в бокса пак. Къде ли му да е? Това кълнини дет ми го удари. Тук цяла сверня ме удари. А и аз късах оня ловящия силикон ливавия. След всичките му пожелания за това, най-накрая успя. Фанах някаква драка много дебела. Сега почна да хвърля на брега, забелязваме. Добре, че няма овце. Стада, нали така? Не пасажи. Че можеше да имаш някакъв успех там на зелен силикон. Ще пробваме известно време. Тук оставихме местата с белите риби да си починат. Понеже поизвадихме риби. Понамаляха кълванията там в един момент. Хванах на Мартин рибите. И ще видим. Откачих обаче. После ще се върнем пак там. Ще направим още по една обиколка по тия места. Аз съм сложил един ярко зелен силикон. Такъв тук водата е малко мътна в края на водоема. По-кално е. Евентуално да има някаква видимост. Ще видим какъв ще е успеха. Имаме кълвания тук на това плиткото място. Една штука. Се опитам да я фана с ръка. Не е много едра. Тя се предаде доста бързо. Ще я фанем. Марто не беше много убеден, че ще фанем риба тук. Обаче имаме една риба, въпреки това ще се преместим пак долу на местата. Как да си убеден? Изгубихме си тук 20 минути. Общо взето за то малкия вампир. Тая трихинелоза ли е? Кажи, що викаш трихинелоза? Това един приятел ми казва така, защото ядяли плъхове. И затова има били пълни с трихинелоза. Пуснем опашката обаче, защото то силиконито е само един.
Връщаме се по старите ловни полета, откъдето започнахме риболова и вчера, и днес. Ще ги претърсим пак тия места, ще погледнем още някое място. Ако даде риба, даде. Ние хванахме предостатъчно риба. И от тук нататък ще гледам да ловим още някоя риба, да фанем, да ви покажем и да си ходим по живо по здраво. Язовира за мен е прекрасен за риболов в момента на хищници. В този сезон, както видяхте сами, се успедихте, рибите стоят около 4,5-5 метра дълбочина. И на държавните ни водоеми и тук, с хората, с които съм говорил. Достигнахме на това място, където се бяхме запътили. Тук в сутринта рибите, които фанахме на въпросните лила и силикони, бяха на това място. Сега сме на точката. Има риби долу някакви. Не са толкова поне в момента, колкото бяха сутринта. И пробваме да видим какво ще се получи. Аз ще влезна с този зеления силикон с леката глава, който монтирах долу за плитките места. 8 грама. 8 грама този силикон. Светещо зелен. По принцип за дълбочината силикона е добър. Сега в случая излезна малко ветрец. Вчера нямахме много добри резултати с леките глави в този вятър. Ама ще пробваме, защото леката глава по принцип дава по-дълго пропадане, по-бавно пропадане на примамката. Има повече време за реакция на атака от страна на хищника. Сега времето стана пак такова гадно. Сложа бияч от вчера. Е този, който ми беше пак и теча. Който ми даде риба и вчера. Ще пробвам да видя какво ще се случи. Точно по такова време. Времето до Одея беше супер слънчево, супер топло. Пуснахме се по къс ръкав. Максим даже се съблече гол. От тази гледка ни окапаха веждите, която след това видяхме, обаче вече не съм същия човек. Но сега започваме наново и ще пробваме. Сега, Макс, къде се намираме точно като дълбочина? 4 метра. В момента това е ръба, рязкия ръб, който намерихме сутринта и имаше резултат от 6,5 на 4 метра, за може би за 3 метра се качва цялото ниво. А ръба откъде идваше? Ръба е от към дълбочината. Успоредно на брега вървим. Тоест така е ръба? Вътре? Да, навътре. Навътре влиза в дълбочината. Пак задуха този хубавия вятър, дето като задуха и почва да спира да кълбе. Всеки ден май е така след обяда, макар че още е рано. Друг път това се случваше след 3 часа, нали, нещо такова. Драги зрители, намерих в кутията един силикон от същия цвят, който беше то 8 см от другия модел, на който фанах доста риби преди калнача Бая Мартин да му фая клетвата и да го скъсам на това дърво долу.
Веднага с първото хвърляне имаме риба пак. Ще продължим да хвърляме на него. Да се надяваме, че няма да сработи благопожеланието на колегата и да фанем още някаква бяла риба. Подадох един близък цвят на Максим силикона, леко лилаво с червена опашка. И на втората проводка мазе, мисля, че е бяла риба отново. Гледам да се я гребна сам. Бяла е, да. Опа! Ето го, маниче. Ето го цвета, на който мазе. Запазил съм една резерва. Да има на бай Максим. И маничето веднага каза дум. Айде, маниче. Аз ще пусна внимателно. Нека Максим така оп или е така оп. Ето поредната риба. На същото място, там ги набарах. Детска градина се намерих там. Тая е малко по-прилична. Ще изкарам така без кеп. Същия чумпил. Чакай, стой мирно. Мирно, Цезаре, мирно. Така. Та ударила малко. Това кухер. Цял ден го търся. Ела чумпил. Да отворим кокалистата уста. Да го изкарам тази тройка. Как хубаво я тряснах. Направо свят се зави. Ето. Стреснала да е тази чума. Хайде да пускаме. Ето я. Хубава риба тая. Да, хубава Максим, браво. Днеска нямаме много едри риби. Вчера имаше доста по-едри от тая. Днеска не сме фанали тая първата по-едра. Не от най-хубавите трофейни тук, ама хубава риба. След 10 празни мятания, ето че дойде и моят час, моето калване. Рибата излиза. Аз сам си екипа за разлика от Максим. Той трябва да черпи за тази работа. Че и хубава. Ето го, батко. Не от най-големите, обаче. Забелязвате ли, че моите влизат по-лесно в кепа, отколкото тия на Максим? Така, Майсторе е един и същ. Пък и пача един и същ. Що те става, вие сами си обясните. Наши и ваши. Ето, хубаво ударила силикона. Много добре. Го е чакнала. Хубава бяла рибка. Чай да я покажа. Ето. Да, виж каква хубава физиономия направила. Чакай да разтели перката, е така. Да откачаме и да я пращаме в дълбокото. Видяхте какво се случи с силикона преди малко. По него извадяхме с опашка частична.
Друг път ги вадим без опашка, имаше кълване тук, хубава риба. Върна въдицата обратно и силикона, това му е резултата. Сега съм сложил един малко по-шарен, защото си мислим с Мартин, че тук тия кълванета, две празни, дето ги имаме, са от щуки, не от бяла риба. Пробваме да фанем едната, преди да излезнем. Влизаме в ръка, евентуално да пробваме около брега, около драките, които са в ръка, да закачим, ако има някоя штука. И оттам си излизаме по живо, по здраво и кой откъде. Максимка приключваме. 2 дни риболов тук. Уморихме се, да. Уморихме се, ама не ми се тръгва да така. На мен ми се тръгва, ама начесахме си красата, така че може да се приберем да поработим малко. Хубаво, като Пак да дойдем на риба, да. Мен ме омръзна до моменти да лова. Що? Ще фанаме много риби, що? Колко? Много сме фанали 30 риби. 30 риби, аз съм фанал 29. Пак една. Добър риболов стана. Не, много хубав риболов. Жалко, че този път нямахме слънче, аз много исках слънче. То винаги като снимаш филм, нещата са различни. Предния път, като дойдем, виж, бум слънчето и си излезе слънчето. Късмет, смета се късмет са. Иначе штуки излезнаха, нямаше някакви трофейни. А пък знам, знаеш, видя само белите риби, какво им се е случило. Да, имаше много нахапани риби от штуки. Аз не се представям какви са тия штуки, макар че риби по 1 кило, такива 7 кг и ги гълтат сигурно без проблем. Не знам, такива големи беледи върху тия бели риби, това са сериозни риби, 100%. Обаче явно трябваше да караме цял ден с много сериозни силикони, както, примерно, тия 13 бяха малки, трябваше да караме поне с 17 силикони. Аз си мисля, че штуките не са толкова активни в момента, заради това не фанахме като цяло такива, защото предния риболов, като идвахме с тебе, тук фанахме 9 штуки двамата за единия ден, освен белите риби. Имаме днеска 2-3 или там колко штуки, няколко не знам. Днеска нямаше имаме интересно. 2 Вчера имаме 2 големи и 2-3 малки. Не е активна според мен тази штука. Рибите не са групирани още, пръснати се из водоема, ти го видя. Да, и се движат, те не стоят на едно място. Ще хващаме риби тук, една-две, после отиват на 90 градуса и изчезват на някъде. И пасажите не са някакви големи, примерно от 20-30 риби сигурно. Предполагам, защото от пасаж ще сваждаме прекосили 3 до 4 риби. Да. Те като се движат, ние не можем да извадим повече. Предполагам, че заради това. На места, където имаше закачки и такива неща, ето върти риба и мирна много се виждаше на сонара, показа, че повече задържа хищните риби. Нали, имахме фанати 7-8 риби там за някакъв период от време. Но това пак беше в тия часове, дето явно се хранят рибите повече. Като цяло много прилично стана всичко. Ми се надяваме другия път да изкараме някой живот. Аз имах усещане, че ще изкараме, ама този път не би. Ама другия път. Всеки път се надявам, че е другия път. Важното е, че си хванахме много риба, човек. Хванах толкова бяла риба, колкото на повечето случаи за една година. Не си хваща толкова риба. Толкова бяла риба не съм хващал, факт. Толкова много бяла риба не съм хващал. В повечето случаи хората влизат зимата за по 2 риби. Видиш, тук хората от язовира казаха, че хората, ето идват тук да ловят риба, от няколко дни нямат хваната една риба. Да, информацията беше много лоша. Че нямат една хваната риба всички, ние 2 дни фанахме някакви късметли сме. 100%. Всичко е късмет. Всичко е късмет. Късметли сме заради това. Така, айде брат, айде да си ходим, варяй пилота. Вадиме. И дим да няма.
Ако обичате бързи, мощни и красиви машини, тръпката по ендуро и АТВ трасета и неочакваните ситуации в 4x4 или повече пушек и мирис на гуми, а може би си падате по адреналина от високите скорости. Предаването Автомото Хоби е точно за вас, с актуална информация от състезания и шампионати, срещи с интересни хора за живота на 2 или 4 колела, поглед към различни проекти, странни концепции и нестандартни решения. Това е предаването Автомото Хоби. Гледайте ни всяка седмица с нов епизод. Омега. Украински надуваеми лодки от 5-пластово ПВЦ. Безкомпромисно високо качество. Голямо разнообразие от модели с 5 години гаранция и отлични цени. Ексклузивен вносител на лодки Омега за България. fishingmarket.com. Черен петък в Bulls.com. Едногодишни пакети с отстъпки до 60%. Само на 18 ноември. Изживей мига с Реал Мадрид и Барселона. Не пропускай атрактивната игра на Григор. Усети адреналина на две гуми с най-бързите на планетата. Наслади се на уникалните състезания от Диамантената лига, волейболните надпревари и световният голф тур. Всичко това с брилянтна картина. Най-добрите спортни събития имат своя нов дом. Спорт Плюс HD. Твоят спортен канал. Лещен е село в югозападна България, община Гърмен, област Благоевград. Върху крайните южни склонове на западните Родопи на 590 метра над морска височина са пръснати 30 на къщички на екотуристическото селце Лещен. Наблизо е и етнографския комплекс Ковачевица, само на 7 км. На 50 км от тук е разположен курортът Банско, а на 60 – Роженският манастир, близо до град Мелник. Ако идвате от София, до Лещен е близо 200 км, а от Пловдив разстоянието е около 150. В края на 19 и началото на 20 век Лещен е предимно българско село в Неврокопска кълза, в което се наброяват 88 български къщи. Някога местните жители се препитавали с дюлгерство, ковачество и добиване на златоносен пясък. На времето Лещен е общински център с развита търговска база. При избухване на Балканската война в 1912 година 79 души от селото са доброволци в Македоно-Одрънското опълчение. В последно време около 15 стари къщи от епохата на Възраждането са реставрирани, като автентичният им архитектурен стил е съхранен.
Здравейте, приятели и любители на пътешествията и туризма в България. Аз съм Ваня, вие сте с предаването Дестинация България. В днешното ни издание ще посетим няколко изключително автентични български села, намиращи се в близост до град Гоце Делчев. Надяваме се по време на нашия престой да усетите и опознаете традициите и културата по тези места. Днес ще започнем първо с село Лещен. Наистина, тук природата и автентичната магия на селото могат да те накарат да се потопиш изцяло в миналото. До мен е Стойка Дишлянова, която ще ни помага. Здравейте! Здравейте! Може ли първо да ни кажете, всъщност за мен е любопитно да разбера, кое е нещо, което най-вече привлича туристите във вашето село Лещен? Щастлива съм, че вече почти една година аз съм кметски наместник на това уникално, прекрасно село, което се намира на 15 км от Гоце Делчев и малко по-близо от минералните извори в Огняново. Лещен е уникално село с автентична архитектура. Къщите, които виждате наоколо, са от камък и дърво, запазили духа на нашите строители, предци. Вие сте кмет на село Лещен и на мен ми е любопитно да разбера от вас кое е нещо, което най-вече привлича туристите тук във вашето село. Щастлива съм, че съм кметски наместник вече почти година на село Лещен. Село с автентична архитектура, което привлича туристите като магнит. Мога смело да го кажа, не само наши, а и чужди туристи. Когато са тук в селото, усещат атмосферата, красотата наоколо, която се вижда, ширналата се есен, а и във всички сезони Лещен е красиво, прекрасно селце. Да. С хубав изглед към Пирина. Какво може да кажем за архитектурата, която се отличава наистина? Архитектурата в по-голямата си част е запазена. Това са къщите, строени от добри майстори, дюлгери, строени с камък и дърво, кал, Колко кирпич. са стари? Къщите са на повече от 200-300 години. Годишни къщи има. Освен автентичността на вашето село, коя е друга ваша гордост, така да го кажа? Селото представлява интерес и проявяват интерес киноиндустрията. Да. Тук се снима филма "Чужденецът". Много от клиповете на наши известни певици, танцори има заснети в селото, така че то служи за декор. Сред архитектурните паметници се откроява църквата Света Параскева, датирана към 1836 година, и Килийното училище. Църквата беше поизоставена, бяха откраднати икони, но с помощта на хората от селото и туристите, които идват тук, обявихме акция за възстановяване на храма. Много помогнаха и семействата, които сега се установяват да живеят тук. Това е семейството на Кирил Гаджев. И хора, които дори не са местни. Които не са местни, но живеят тук. Да. Също така получихме дарения от чужденци за иконите, които възстановихме. Владимир Шишков нарисува иконите. И наскоро чествахме празника Света Параскева. Ден преди това с курбан и обновената ни църква грее. Много сме щастливи всички тук, защото освен местни и чужденци, които помагаха за възстановяването на храма, също така се включиха дейно и хора мухамедани от съседното село, които дори безвъзмездно помагаха да възстановиме църквата. Значи между вас тук цари разбирателство и се помагате взаимно. Определено. Нашите празници са и тяхни, и тяхните наши.